Застраховката живот може да бъде ужасна инвестиция. Звучи странно като човек, който говори за застраховане, но всъщност двете са съвсем различни неща. Когато инвестираш, ти говориш и търсиш. Въпросът, който търсиш е колко ще изкарам. А когато говориш за застраховка живот, ти всъщност въпросът трябва да бъде различен, защото всъщност е важна отговорността, която прехвърляш. Ако си човек, който има семейство, деца, ипотека, той носи отговорност за тях. Да речем, ако изкарваш 3000 евро на месец, това са 36 000 на година, което за 20 години прави 720 000 евро. И всъщност това е истината. Когато се застраховаш, ти прехвърляш отговорността, защото най-високи актив, най-скъпият, най-ценен актив си ти, а не портфела, който имаш. Когато говорим за инвестиционни застраховки, нещата стават различни. Последвай ме за още такива видеа или ме напсувай качествено в коментар под това видео.